Здравейте, аз съм Юлиана, хипнотерапевт и регресионист в Оренда Студио. Искате ли днес да направим едно упражнение, което влияе положително не само на тялото, но и на мислите ви? Надявам се да имате няколко минути да останете с мен, да опитате и да се научите как да спирате мислите си. Това е един кратък процес на чиста осъзнатост. Понеже ние често определяме себе си с мислите си, с емоционалните си състояния, днес ще открием, че истината е друга. Истината е, че сме нищо и всичко. И в този процес на чиста осъзнатост съществуваме без мислите си и без емоциите си. Настанете се удобно и затворете очите си. Нека вниманието е насочено към мислите. Наблюдавайте какво мислите, не променяйте мислите, не ги насилвайте, просто ги следете. Чудесно! Сега искам на ум да си зададете въпрос и да наблюдавате кратката пауза след това, за да видите какво се случва. Окей? Върнете вниманието си към мислите и си задайте въпроса. Откъде ще дойде следващата ми мисъл? Добре, отворете очи и ми кажете, забелязахте ли, че след задаването на въпроса имаше едно кратковременно спиране на мислите в очакване на отговор? Пауза. Ще направим това отново с различни въпроси. Целта е да наблюдавате тези паузи между въпросите. Вижте какво се случва. Затворете отново очи и насочете вниманието към мислите. И на ум. Задавате поредица от въпроси. След колко време ще се появи следващата ми мисъл? Какъв е цветът на следващата ми мисъл? Има ли следващата ми мисъл миризма? Откъде ще дойде следващата ми мисъл? Какъв е вкусът на следващата ми мисъл? Какво е чувството на следващата ми мисъл? Каква е формата на следващата ми мисъл? Сега попитайте на ум какво? Хубаво, сега можете да отворите очи. Забелязахте ли празнините между въпросите? Тези кратки мигове на очакване. На очакване на отговора на всеки нестандартен въпрос. Отнема няколко мигове преди в следващата мисъл да се появи, нали? И какво се случва там? В тези паузи. Нищо, разбира се. Нямаше мисъл, нямаше емоция. Това означава, че ние не сме нашите мисли. Не сме нашите емоции и не можем да се определяме с тях. Ние сме чиста осъзнатост. Точно защото в тези моменти на нищо ние продължихме да съществуваме. Предлагам ви да използвате това упражнение, защото ако го прилагате често, сами ще се убедите, че променяте емоционалната и мисловната си матрица. Ще използвате тези паузи, за да препрограмирате мислите си, да настроите следващата позитивна мисъл след кратката пауза
И така ще елиминирате негативната матрица на емоционални мисли и състояния. Благодаря ви, че бяхме заедно. Надявам се упражнението да ви е харесало. Знаете къде да ме намерите. На сайта на orendapastliferegression.com, както в страниците на Оренда във Facebook и Instagram. До скоро!